Дари он ер. Часът е 2. Винаги единствено и само хитове. Това е Радио Енджой. Новините. Представяне на книгата Паметта на султа, посветена на 20 търговията в Северна Ирландия. Целта на процедурите за нарушение да се възстанови спазването на протокола за Северна Ирландия в редица ключ. Държавният бюджет означава, че няма откъде да дойдат приходите за тези пенсии, обясни министър Нинова. По думите и